Мога почна от тук да благодаря на момчета за мъжката игра и за раздаването в това тежко време. В същото време и на нашите верни фенове, които не спряха да подкрепят цял матч. Иначе стана спорван двубой, в който така имахме доста положение, можехме да вкараме много-много голове, но в крайна сметка три точки са най-важни. Емоцията е съвсем друго нещо. Така опитвам се да някои навици да променя в някои от моите момчета и затова се ядосвам. Не за това дали сме пропуснали гол. Мисля, че пропуските... Аз съм бил нападател, пропускал съм, искали са да ме застрелват от трибуните. Така че пропуските са най-малкото нещо. Съвсем друго, това ви казвам, че неща, които се опитвам да се променят, просто самите им навици е трудно, но мога да кажа, че благодаря на първия гол, който вкарахме, така Спас успя да направи това, което се опитвам да променя в него и за радост на всички белязахме първото победение. Не, има си тънкости, които се опитвам да... Ими начин на всичко там. Цялата технически неща да се променя, за да може да им използваме пълноценно качеството, които имат. Разбира се, все пак студеното време, тежкият терен, по друг начин искаха да подходим, но съобразяваме с времето, няма как. То не може да съобразява с нас. Пак казвам, важното, терена беше така добре за условията, които бяха и дъжда, който падна последните три дни, терена беше перфектен. Имаше на едно-две места локвички, сами там малки, не е било нещо страшно. Така на пръв поглед нямаме травми, но те първо утре ще се появяват болешките според мен. Това студено време в момента. Важното е да нямаме такива проблеми, тежки проблеми след този матч и предстои не тежко гостуване следващата седмица с Черноморец Бургас. Още един отбор, който се бори за оцеляване. То, по принцип, то борбата е или за оцеляване, или за остане, то друго. Да сме живи и здрави, нещата аз пак ви казвам. За мен добро е най-добрият отбор. Не заслужаваме да сме на това място, точките, които имаме, но по една или друга причина имаме толкова точки. Продължаваме да се борим с всички, с всеки и с всички наши доброжелатели. През седмица появиха и ни опитаха се така да сложат смут в напрежение в така в отбора, но съжаление, които се опитал, не успяха. Още повече направят още по-силни и мотивирани да се държим и да се борим до края.